Уважаеми зрители, гледаме първото заседание на 42-то Народно събрание и заканите на темпераментния Волен Сидеров. Този, който е на власт, изпълнителната власт, защото ние имаме 7,33%. Когато имаме 37%, аз ще сложа плана Сидеров и ще кажа, работим точка по него. Сега ще ви гледам на вас, Сеира. Аз мисля, че планът Сидеров вече е влязъл в действие и Сеирът е залегнал като първа точка в него. Сега ще ви гледам на вас, Сеира. Докато депутатите гласуваха кой да бъде новият председател на Народното събрание, господин Сидеров и свитата му вече браниха своите идеали. Защо се съюзихте с ДПС? Не ми говори глупости. Защо гласувахте в полза на ДПС и на БСП? Защо опозорихте българския национализъм? Защото ще си патите много яко. Много сериозна закана. Господин Сидеров май е решил да отстоява каузата си до край, но вече пред парламента. Господин Сидеров, каква е тази мълчалива подкрепа за ДПС? Вие сте лумпените прости хора от СКАТ. Защо винаги сте извън залата? Сте лумпени, я кажи. И в този момент пламна изкрата на агресията в редиците на Атака. Сега ще ви гледам на вас, Сеира. Моля ви, обиждаш нашите избиратели. Защо обиждаш българските избиратели? Защо обиждаш българските? Извини. Аз ви питам, защо? Искаме извинение. Искаме извинение. Извини се на българските. Извини се на народа. Извини се, дължиш извинение. Дължиш извинение. Дължиш извинение. Аз искам да ви попитам. Ясно ли, че дължиш извинение? Явно, че Теодор Ангелов е извършил някакво народно предателство, за което или трябва да се извини, или да бъде обесен пред камерите. Дължиш извинение на българския народ. Ти и твоя шеф. Този не съм казал да ме бутите. Валери Симеонов, който обиде българските избиратели. Защо наричате лумпени? Въпросният шеф, който опоручава плана Сидеров, е лидерът на партия Национален фронт за спасение на България Валери Симеонов. А самата партия получи от избирателите почти половината от подкрепата, гласувана на Атака. Атака вече е чисто популистка партия. След като добави към 1,5% истински свои почитатели националисти, 6% лумпени. Много е убеден Сидеров от това, че наричате избирателите лумпени. На фона на пресата, която се упражнява върху Теодор Ангелов, обиден звучи много невинно. Сега ще ви гледам на вас, Сеира. Извини се за това, което казах. Как може да наричаш лумпени хиляди българи? Как може да наричате вашата партия? Вашата партия нарича лумпени хиляди българи. Вашата партия нарича хиляди българи лумпени. Защо? Вашата партия, защо нарича българите лумпени? Защо нарича лумпени вашата партия? Защо вашата партия нарича? Защо? Отговори веднага. Отговори веднага тук. Искаме отговор. Няма. Физически не ми подговори. Защо? Ти да видиш. Аз мислих, че народните представители трябва да служат за пример на обществото. Така е, Кръстев. Но в случая обществото трябва да бъде пазено от такива народни представители. Защото като гледам Теодор Ангелов, със сигурност има нужда от помощ. Не полицай, моля ви. Не ме пускат, блъскат ме. Който лъжи. Що лъжи? Къде да лъжиш? Не стига ръка пред лицето. Извини се. Полицай! Извини се. Си полицай! Си ръката не помогнете ми! Извини се на българите. Извини се на българите за това. Извините на българите. Господин полицай, хайде малко по-живичко, де? Един журналист има нужда от вас, а вие тук дремете. Отговорете ми. Извини се. Извини се. Дай отговор. Извини се. Извини се. Извини се. Ето полицай поскана. Де се поскана? На това му се вика навременна полицейска намеса. Защо пипате народен представител? Да видим и чуем как полицейският служител ще респектира агресорите. Защо пипате народен представител? Защо пипате народен представител? Защо си въобразявате? Защо се намесвате където не бе работа? Как да не му е в работата сега? Струва ми се, че тук що чухме втора точка от плана Сидеров. Смачка и полицията и безчинства и на воля. Защо си въобразявате? Защо се намесвате където не бе работа? Няма господина трябва да се извини. Страшното в случая е, че полицаят е толкова респектиран от Волен, че е готов да се предаде заедно с пагоните си. Вие нямате право да пипате. Знаете ли го това нещо? Знаете ли го това нещо?
Пипахте ме, блъскате ме. Не е вярно, не съм Как се казвате? Полицай Тодор Тодоров. Полицай Тодор Тодоров, от коя район сте? Гледам и не вярвам на ушите си. Изблъсканият полицай е набеден, разпитван и унижен от принципния националист. Сега ще ви гледам на вас сира. Кой ви нареди да дойдете да се намесвате да не блъскате тук? Не съм да блъскал, господин министър. Кой да ви нареди? Цветанов ли? Кой? Служебният министър ли? Кой? Просто господина подаде ръка. Как да не сте ме да ще лъжите, като не блъскате? Ето тук сме колегите, бе. Що лъжите? Ние пък съжаляваме, че имаме такива наведени полицаи, жертви на надвишаващите правомощията си народни представители. Вие нямате право да се намесвате и да ни разбутвате. Това знаете ли го? Бърка се. Като разбирате, значи сте направили нарушения. Сега остава само Волен да напише на Тодоров един фиш и да го разжала. Допуснахте ме и ме бутнахте. Така е. И това го видяха много хора. Така е. Така е. Всички от Атака го видяха по един и същи начин. Истината е, каквото каже лидерът. Геро, дамата все пак отговаря за връзките с обществеността на Атака. Какво друго да каже? Така е. Много ако така съжалявате много. Намесвате се нещо, което не ви е работа. Не ви е работа да блъскате и да се разправяте с народни представители. Вашата работа е да осигурявате реда. Тук нарушение на реда не е имало. Да, ще имало. Приемам ви извинението. А ние не приемаме подобно поведение на фигури, които би трябвало да служат за пример. И дори да смятат, че са прави, това не е начинът, по който да защитават позицията си. Защото ние имаме 7,33%. Когато имаме 37%, аз ще сложа плана Сидеров и ще кажа, работим точка по точка по него. Ако това бяха първите точки от плана Сидеров, горко ни, ако станем свидетели и на останалите.